зайна му Петър Тихчев. Първата година Петър Дънов е живял на пансион в сградата, първата, която ви показах. След това другите 2 години е живял в домът на Петър Тихчев, който е бил някъде в Велишана, но можахме да открием къщата. И какво казаха зайна? Петър беше силен по успех, честен, много скромен и смирен. По цели часове четеше и след това свирише на цигулка. Впрочем, неговите съученици са го питали: кога успяваш да научиш езици, френски, немски, английски, че изучава и санскрит? И той каза: ами вечерите за какво са? Ето една книга, която ние намираме, че е прочел тогава, а той е изчел всички книги от Свищовската читалищна библиотека и всички книги от библиотеката към училището. Интересуваха го в художествена литература, философия, медицина, право, археология, история, география, метеорология и математика. Говореше за Кант, Галилей, Сократ, Платон, Кропоткин, Плеханов, Маркс и Енгелс. Познаваше Белински, Добролюбов, Бакунин и Херцен. Владееше руски, английски, френски, немски като майчин език и изучава санскритски и различните философски течения. Не пропускаше и в празничните дни различните религиозни беседи, когато са идвали проповедници от Англия и Съединените щати, и той участва с задаване на въпроси и спорове на чист английски език, но особено впечатление се прави това, че те не са караница неговите спорове, а обмислени, логични, дълбоко философски, според всички правила на риториката, а те са изучавали риториката като учебен предмет. Ето и първата обществена библиотека в България, която тази година отбеляза 160 години от основаването си, била в сградата на Димитър Начович. Той подарява своите 400 книги и така от частна библиотека България получава своята първа обществена библиотека в 1856 година. До края на годината стават 2000. Ентусиазирани свищовци даряват, а в 1885, 25 години по-късно, тя вече е наброяла 1000 томове и той е първият читател, който е изчел всичко от тая библиотека. Тогава тя е била уредена с каталог, с правилник, инвентарни книги, библиотекар и помощник библиотекар. Измежду уния, които проявяха интерес към театралното изкуство, имаше и установено мнение той за отделни пиеси и автори, само участващи в театралните постановки, които организираше нашето училище и играещи централни роли. Това споделят негови съученици. По него време в Свищов се построява сграда за Народното събрание, където след Освобожденски трябва да решат коя да бъде столицата на България, Велико Търново или София. И с един глас спечелва София, но тогава сградата, построена като временна дървена, остава и Свищовската управа е предоставена на Свищовското театрално дружество. Ето тук те са изнасяли пиеси, тук са гостували и театрални трупи от цяла България. Сега ще видим част от пиесите, които той е участвал. Това са Велислав и Милка, Грановските чорбаджии, Поневоля доктор, Джан Батист Молиер, Виновен, Невянка и Светослав от Константин Величков, Изгубена станка, Селски годеж. И до днес, като отворите беседите, пълно е с обилни примери от театралния живот, от концертите, от изкуството. А ето неговата сграда срещу читалището, където сега е блок с книжарницата Ален Мак. А там е било методистското издателство, може би някои помнят тази сграда, и се отпечатали 117 хиляди страници годишно на времето на български луксозен печатов Сетов. Имало илюстрации черно-бели, разбира се, но лъскави. И символично днес в тази книжарница беше открит щанд на издателство Бяло братство в България, където може да си набавите литература със словото на учителя. Като учителите в това училище са работили като едно издателство, и преводачи, и редактори. Това са доктор Стефан Томов, доктор Йордан Ефимов, Манола Илиева, Трайко Константинов. Ето Манола Илиева тогава като млада. Всеки си дава труда. Трайко Константинов като преводач.
и са изучавали 20 учебни предмета, измежду тях закон Божий, старобългарски, български, английски, френски, психология, история, математика, естествена история, физика, химия. Училището е било добре уредено с кабинети, с учебни помагала, с пособия, пансион и библиотека. Между другото и политическа икономия, рисуване, тълкование на Светото писание, доказателство на християнство, църковна история, догматично богословие, хомилетика, пасторско богословие и история на цивилизации. По последния предмет, ето е дипломата за средно образование. Тук ще покажа подписа на апостол Руевски, чиято къща знаем всички, розовата къща в центъра на град Свищов. Ето червеното, първи член на изпита комисия, втората, третия е апостол Руевски, директор ЛАД. Той е от Нью-Йорк. И така, Свищов присъства в гимназиалния период на Всемировия учител с неговото дипломиране. Ето и сградата, която днес е собственост на съда и е имала амбиция да стане Американски методистски колеж, но официалната православна църква създава нетърпимост към тези външни влияния на методистите и протестантите и те напускат, закриват мисията, продават сградата за община и там се настанява Свищовското кметство. Вие знаете, 25-та година, когато комунистическата спечелва в Свищов изборите, там е било кметството. Той вече се превръща в правоспособен стажан пастор и учител в село Хотанца, Русенско. Там написва и първата си песен. От повече от 150 музикални упражнения, както ги нарича, първата е написана веднага след дипломирането му в Свищов и ние ще ви покажем как звучи. Ще я изпеем. Напред, напред за слава, Твой за царя небесни, царят на правда, мир и любов, мир и любов, мир и любов, любов, любов. Слава, слава те подобава, ти си цар на правда и мир, ти си цар на правда и мир. Мир и любов, мир и любов, мир и любов, мир и любов, любов, любов. Това беше гимназиалния период, приятели. Във втората част той вече пристига Свищов години по-късно като мировия учител Бенса Доно, приемайки това посвещение и духовно име. Ето и сградата, където е учителство в Хотанца. Тя е била частна къща на по-заможен селянин. Отпред не са ученици, а просто снимка с селените. Беше ми дадена специално на нас за публикуване за първ път в неговата биография. И в Свищов е изпратен строител на академията Борис Николов, който става ръководител на братската общност. И като мозайката на академията му възлага да направи, той споделя: през първите години, това е 1929 година, братството Свищов вървеше много добре. Братя и сестри, възхитени от братския живот, направиха комуна, хранеха се заедно, четяха беседи, излизаха на изгрев, подвизаваха се като първите християни. Именно тук е неговото учение. Той не поставя посредник между душата и Бога. Първите християни не са имали църква. Природата е тяхната църква, така и в учението, което е едно практическо християнство. Нашия храм е природата. И ето основателят Стефан Тошев. Той е по него време юрист в Русе, но пожелава да го назначат в град, където няма такава групичка. И от Министерството пристига заповед, че е назначен Свищов. Първите, впрочем, той е написал книга върху псалмите, тя се нарича Вечните истини, одобрена е от учителя и днес е библиографска рядкост. Неговият син, доктор Благоест Тошев, много от вас го познават, е съхранил цялата кореспонденция на баща си и на ней тези писма, на основата им направихме тази презентация. Ето доктор Истина Халачева, която е била студентка, украинка в Киев, се запознава с нашият свищовски съгражданин Димитър Халачев, който също не е колега студент. Взимат се, като завършват, идват в Свищов.
Първата къща, където се настаняват под наем като млади зъболекари, е къщата срещу Търговската гимназия. И там тя казва, на тавана аз открих едно томче с такова вдъхновяващо слово. От един на пръв поглед неизвестен автор, че бях запленена и книгите на учителя от него ден станаха мои настолни книги. И когато почива съпруга и доктор Димитър Халачев, тя се изселва в София, в селището Изгрева, където той е основал духовната практика и лагер и бива избрана и задоверен за болекар на учителя, пак свещовска снаха. А Слави Гюдеров, строителят на академията, е бил един от неговите първи стенографи. Като студент в София, той е посещавал лекциите му, е стенографирал, връщайки се Свищов да приеме фирмата на баща си и да практикува като предприемач. Той донася 30 добре подвързани тетрадки, голям формат, черни, с стенограми на словото. Дори когато тук идва личният секретар на учителя Боян Боев като учител в Девическата гимназия, те двамата разчитат, ето го и Боян Боев, стенограмите. И за още по-голяма достоверност ги изпращат в София да ги разчитат и другите 4 стенографки на учителя, те са жени, но Свищов не е ощастливен. При един пожар в къщата на Слави Гюдеров са изгорени всички тия тетрадки. Ето и бившето училище Благоев, Девическа гимназия по това време, където е учителстван Боян Боев. А ето го и майсторът на мозайките, който споделя за братството Свищов, Борис Николов. И ректората, където е бил поканен да направи мозайките. Тук е живял и работил и Петър Димков, като полкови командир, прочутия лечител и следовник на Петър Дънов, който прилага неговите практики. И накрая завършваме презентацията с една снимка на Свищовската братство, тогава 29-та година. Най-вдясно ще видите един ученик от Търговската гимназия, Генчо Александров, виждате куртката на онова униформа. Той впоследствие завършва медицина и се изселва в София. В средата е Анчо Анев, който пръв занася телеграмата за септемврийското въстание като телеграфист почтата на управата кметството и да обяви, че има въстание в България. Впоследствие той бива преместен служебно в Плевен и там основава група на Бялото братство, така, като приемник. А най-вляво е Слави Гюдеров в по-младите си студентски години. На средата е редът са жени, които някои от съпругата на Анчо Анев, другите не сме ги изследвали всички, има една учителка, а двете деца още не сме ги идентифицирали, вероятно са дъщерите на доктор Халачева. По-интересно е вясно, че е споделил при тази група при посещение Свищов, че Свищов му е бил любим град. Тук са минали средношколските години и на нас е така. Кой където е завършил средно го цени повече от висшето, но той казва и пророчески думи. Свищов е бил и ще пребъде. Както и да не вярваме, както и да го карваме нашия град, затова имаме предложение да се обогати нашия герб с девиз и да сложим думите Свищов е бил и ще бъде. Такова предложение ще направим пред общинската управа. Накратко това е презентацията. Сега продължаваме с нашето музикално меню, да нахраним душите на нашите домакини. Хор Вдъхновение ще изпълни... всъщност първо ще имаме инструментално, извинявайте. Иванка Пенева на цигулка ще изпълни песента Мехейн. Това е един химн и понеже няма да има текст, аз ще кажа за него няколко думи. Химн, който осъществява връзката на човешката душа с нейната небесна родина. С този химн ние изпращаме зов, за да възстановим пътя на човешката душа към небесната й родина. А ето и самият текст, ще го направя много кратко, с 4 реда. Без теб е мрак, без теб е скръб, божествен лъч, огрей ме ти, в сърцето ми ти внеси, в сърцето ми ти внеси радост, мир. Пробуждам се от сън дълбок и те зова като дете. Аз винаги вярвам, че ти над мене с любов бдиш, майчина.
След такива песни се изчаква човек да приеме благословението, което донасят. Ще обявя следващата песен, пак на Цигулка Иванка Пенева, Марш на светлите сили. Това е един победен марш на светлите ангелски сили в живата природа, които шестват със своят характерен ритъм. С тази музика човекът се издига към ангелския свят. Следва песента Нева Санзу, пак на Цигулка. Песента е на прастар свещен език, а текстът е подреден така, че става проводник на сили. Той показва духовния път, който не е гладък, има препятствия. Тук човек трябва да слезе от височина в долина, за да разреши някой труден въпрос в живота.
песента "О, учителю благати", изпълнение на хората. Следовниците на Петър Дънов не са, че са го обожествявали, но са в тази братска песен една срамежлива и стеснителна сестра, която ги е извел на екскурзия на Витоша, скрита в храстите, обзета от един импулс, излиза и я изпява пред него. Песента се нарича "О, учителю благати", но като стига на третия куплет, където се казва "Ти утеха не донесе, мой учителю, поклон", тя се поклонява пред него, гледайки го миловидно, и тогава мелодията, и жест, и изпятата песен подействали зашеметяващо. Продължила песента и отново се сила в храстите. По този повод в разговор с приятели учителят е споменал, че Люба Радославова миналото е била египетска жрица. Песента "О, учителю благати". Пратеник си ти от Бога, сред измъчени души, мир, любов ти в нас да влееш, нов живот, честити дни. Мир, любов ти в нас да влееш, нов живот, честити дни. Скърби, мъки и неволи, само ти си наш подслон. Ти утеха ни донесе, мой учителю, поклон. Ти утеха ни донесе, мой учителю, поклон. Твоите думи, бисер чисти, Твоя образ светлина. О, учителю честити, глей сърца ни топлина. О, учителю честити, глей сърца ни топлина. Следва песента "Любовта е извор". Той е учител на любовта, на мъдростта, на истината. Любовта, която носи живот, мъдростта, която носи знание, и истината, която носи свобода. Това е песента на любовта, която ражда живота, и пресвята длъжност в него кротко всажда. Текста ни призовава да работим с любовта, в милост и желание, да носим помощта й за души страдални. Любовта е извор, тя живота ражда, и пресвята длъжност в него кротко всажда. Все напред да ходим, стремеж към добро,
души страдални. И той непрестанно върши тя самата, като нежна майка, всеки му в душата, постоянно сади семенцата драги, от които никнат добрините благи. Работи с нея, милости желани, помощта носи за души страдални. Таз велика тайна, кой добре разбира, своята душа мила сутрина разкрива, както клинат бели на роса небесна и на слънчевата светлина чудесна. Работи с нея, милости желани, помощта носи за души страдални. Слънцето, което оживотворява, о време човека топло озарява, буди възраства в него семенцата и му пълни тайно с добрини душата. Работи с нея, в милости желани, помощта носи за души страдални. Плодовете и сладки, в любовта узрели, най-блажен ще бъде този, който ги вкуси. Жилища небесни вечно ще живее, пред престола Божи песни ще да пее. Работи с нея, милости желани, помощта носи за души страдални. Следва песента "Напред да ходим смело". Това е един марш на братството, който се е пеели по време на екскурзии в планините. Напред да ходим смело, кад вихри над горите, с дух пламен в гърдите, напред да полетим, света да обновим. Напред да ходим смело, чертозите безмълвни, на тайното познание в живот и сила пълни. Как вихри над горите, с дух пламен в гърдите, напред да полетим, света да обновим. Как вихри над горите, с дух пламен в гърдите, напред да полетим, света да обновим. Земята с чисти мисли да оградиме здраво и злото все порочно да победиме справо. Как вихри над горите, с дух пламен в гърдите, напред да полетим, света да обновим. Как вихри над горите, с дух пламен в гърдите, напред да полетим, света да обновим. На слабите да носим подкрепа и обнова, на страдащите милост и свободата нова. Как вихри над горите, с дух пламен в гърдите, напред да полетим, света да обновим. Как вихри над горите, с дух пламен в гърдите, напред да полетим, света да обновим. В бездната да слезем, хоругва да поставим и падналите братя от мъка да избавим. Как вихри над горите, с дух пламен в гърдите, напред да
полетим, света да обновим. Как вихри над горите, с дух пламен в гърдите, напред да полетим, света да обновим. Тогава да отворим на нови град вратите, в Иерусалим да влезем, света на светлините. Как вихри над горите, с дух пламен в гърдите, напред да полетим, света да обновим. Как вихри над горите, с дух пламен в гърдите, напред да полетим, света да обновим. Следва песента "Ранен час", изпълнява Иванка Пенева. Това е радост за душата, за великата любов. Великият живот се ражда в тежката скръб. Нов живот на любовта, душата да стопли. Ранен час е, всичко пей, трепти, слънце грей, радва се душата на света за великата любов. Пей, сърце, забрави скръбта и бурите човешки в тоя дивен час. Чуй гласа ми. Великия живот се ражда в тежката скръб. Тиха радост, нов живот носи тази буря на света. Нов живот на любов душа ми да стопли. Свобода, силен дух и мир ще имаш ти. Чуй гласа ми, тихи звуци в мен зоват, вечна любов там цари. Нов живот на любов душа ми да стопли. Свобода, силен дух и мир ще имаш ти. Чуй гласа ми, тихи звуци в теб зоват, вечна любов там цари. Следва песента "Росна капко", изпълнява Иванка Пенева. От тази песен се долавя радостният ритъм и свежия лъх на ранното утро. Мелодичната линия и свежия бодър ритъм говорят за излизане на съзнанието от затворения кръг на религиозните форми сред пробуждащата се природа, излизане към радостният живот на новия ден. Росна капко, свят лазурен, чист красив и тих безбурен, на райския живот, мир на райския живот. В тебе, капко,
викам всички братя мили и сестрички, да ти станеме народ. В тебе, Капко, викам всички братя мили и сестрички, да ти станеме народ. Всяка сутрин в росата ще си капеме сърцата, като слънчеви лъчи, като слънчеви лъчи. И ще пеем нови песни с мелодии чудесни, сводът красен да е чист. И ще пеем нови песни с мелодии чудесни, сводът красен да е чист. И тъй чисти бели дрехи, тъй препасани с доспехи на великата любов, на великата любов. Ново царство ще направим, Бога нашего да славим всеки ден во век веков. Ново царство ще направим, Бога нашего да славим всеки ден во век веков. Следва песента "Вътрешния глас на Бога", изпълнява Ваня Стоименова Милчева. Тази песен е дадена на учителя, от учителя. Край него имал един кръжец високо професионалисти, интелектуалци на оперната певица Лиляна Табакова. Там имало писатели, архитекти и до ден днешен следват словото и прилагат. Но думите в тази песен са на древния ватански език и означават любов, люби и свободен бъди. Слушай вътрешния глас на Бога. Върви напред и не се колебай в пътя си.
Следва Псалом 91 в песен, изпълняват Богомил Симеонов и Иванка Ненкова цигулка, а Весела Колева рецитал. За този псалом е спасил живота на много български военни и през двете войни, и Първата световна война и Втората световна война, но е известен и в мирновременна обстановка. Един млад войник бил в отпуск само за един ден и отива да се срещне с учителя в София, да му целуне ръка и трябвало да се замине вечерта за казармата. Учителят го попитал: имаш ли приписан 91-и псалом? Не, учителю, но аз го зная наизуст. Рекох: препиши го и го сложи в джоба на куртката си. Момчето обещало да стори това и си отишло. Като се качало на влака, по пътя се получава свличане на един мост, където трябвало да мине влака. Машинистът забелязал свлачището и успява да спре влака точно пред моста, но с внезапната спирачка, която разтърсила целия влак. Пътниците изкачали от влака с ужас. Констатирали каква страшна катастрофа е била предотвратена и живота им запазен. Слязло и войничето от влака и като видяло надвисналата опасност за живота им, която успели да избегнат, поблагодарило на Бога и на учителя за псалома, защото то е било заспало и в този момент едва ли е можело да предвиди всичко това. А докато прочетете 91-и псалом, той има няколко десетки стиха, няма време за спасение. Много български военни по препоръка на учителя са носили 91-и псалом в куртката си, нито един от тях не е засегнат от куршум или шрапнел, според мемуарната литература и спомени на живи съвременници. Псалом 91.
Следва песента "Радостта на земята", една песен от цикъла "Песни на хармоничните движения", известна като динамичната медитация паневритмия. Можем да споделим, че тази музика идва от Божествения свят, тя има особено звучение и въздействие, и като пример от наши дни ще ви кажа спомен на Ина Дойнова, тя е преподавател по паневритмия, как във Варшавския договор България имаше своите космонавти и тогава те се събираха на семинари. Нея година е било тоталитарния период и са избрали Смолен, тъй като имаме астрономическа обсерватория, да го проведат семинара. Влизайки в залата, ако сте чули, тук имаше една мелодия на флейта, преди да се съберем, те чуват тази музика и един от съветските космонавти казва: "Откъде имате тази музика?" Аз се слушах като бях в космоса. Никой не му е пускал дискове и записи в космоса. Тя идва от вибрациите на дълбините на Вселената, от центъра на Вселената, и сега ще чуете две такива песни. Едната се казва "Радостта на земята" от този цикъл. Текста призовава да се радваме на всичко, което ни заобикаля, за всичко, което сме придобили, плодовете на нашия труд. Така, както земята се радва на своето общуване с нейния възлюбен Слънцето. "Радостта на земята" изпълняват Иванка Ненкова и Богомил Симеонов, Цигулка. Втората песен от цикъла "Песни на хармоничните движения" се казва "Евера". Това е песен поздрав към Слънцето. Здравей, Слънце! Здравей, красив ден! Нейните хармонични движения се сменяват последователно принципите на любовта и мъдростта и довеждат до нашето движение към истината.
Нашият музикален световец ще завърши с една песен, която регулира теченията в силите на човека, поставя го в хармония с битието. Думите ѝ са на стар свещен език и не се превеждат буквално. Учителя им дава само частичен превод и това означава, текстът означава без страх и без тъмнина. Това, което ръководи човека, отстранява препятствията и пречиства, обгражда, пази го като среда, която е потопена. Това е абсолютното, безграничното, което се проявява и всички качества, които се съдържат в Божественото, всичко, което трябва да израсне и да се прояви своята пълнота. Песента се казва Фир Фюрфен, а самото изречение е носител на силни вибрации, които могат да събудят нещо ново в съзнанието на хората, потънали в материалния живот. Изпълнява Иванка Пенева, пиано. финал една хубава песничка. Светъл лъч. Той вече е обяви. Давай. Светъл лъч отгоре слиза, малките цветя да озари, близо извуче извира леко
леко блика, шушне шумоли и цветята вечно весели. Весели, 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 блика, шушне весели, блика, шушне весели. Блика, шушне весели, весели, леко блика, шумоли и цветята весели. Весели, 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 блика, шушне весели, блика, шушне весели. Блика, шушне весели, весели, леко блика, шумоли и цветята весели. Светъл лъч отгоре слиза, малките цветя да озари, близо извуче извира, леко блика, шушне шумоли и цветята вечно весели. Весели, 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 блика, шушне весели, блика, шушне весели. Блика, шушне весели, весели, леко блика, шумоли и цветята весели. Да ви благодаря, че днеска бяхте при нас. Песните и думите, които слушахме, ни пренесаха в една приказка, сякаш бяха за нас и зато и всички ги слушахме с интерес. Днеска аз разбирам, че много малко сме знаели за Дънов и почти нищо не сме чели. Но предполагам, че всеки член от утре ще потърси неговите книги и ще запознае с неговите идеи. Аз искам да благодаря, като поднеса едно цвете на вас, като организатор на състава. Искам да ви попитам, защо не дойдете при нас в групата за стари песни с вашата цибулка да ни свидите? Добре, добре. Аз ви каня, ако имате възможност, заповядайте. Бъдете жива и здрава. Благодаря ви. А на вас всички, които участвахте в програмата, тия цветя са расли в Свищов, града, който е учил и който е работил в Дънота. Заповядайте. Заповядайте за това. Още веднъж сърдечно ви благодаря.